Това е купе, GLA купе. Да. Този е финансиран от една от банките, с които работим. Ние работим. Звъним на Silver Star. Нека да видим как се справят най-добрите от най-добрите. Сигурно сте, здравейте. Ало, здравейте. Обаждам се във връзка с един автомобил, който гледам, Mercedes GLE 400. И той е хибрид, който гледате в момента. Окей. Хибрид никога не съм си купувал и не знам всъщност. Някой казва, че е минус, други казват, че е плюс. Хибридът е доста добър вариант, когато карате и така в града, тъй като с този плагин хибрид ще може минавате. Тук отново започват да ми обясняват защо принципно е добре, а не какво всъщност на мен ми трябва. За да разберат малко повече информация за мен. Тук по-скоро трябваше да ме пита какъв е стила на работа, какви пътувания правите и каква е конкретната ви нужда, за да ви кажа дали този хибрид всъщност разрешава вашия проблем. Да. Хибридите доста ги търсят. А хибрида не оскъпява ли всъщност? Ако е хибрид спрямо така, която не е хибрид, хибрида не е ли по-скъпо? Оборудването, това е много така общо понятие, много зависи от оборудването. Характеристики. Отново нищо за клиента. Тоест, кое препоръчвате, че е по-добре? Да е хибрид или не всъщност? Къде карате повече? Накрая. Има въпрос. Ами основно в града, но често имаме и междуградски пътувания. В такъв случай бих ви препоръчал хибридният вариант, тъй като когато е хибриден вариант, пак казвам, ако искате да го карате само на електричество, тук вече започва да ме обслужва, защото на база въпроса, който му зададах, той започна да разбира моята ситуация и почва да става по-персонализирано и ексклюзивно всичко това, което ми обяснява. Но като цяло е над средното ниво, човек. Аз казвам Велко Кузманов. Всъщност аз правя една национална инициатива за това да помагаме на търговците да продават повече и работим с някои от така по-известните брандове и компании. Искам да ви поздравя, защото начинът, по който вие сте подготвен, е много над средното ниво за България, така че искам да ви поздравя за вниманието и отношението, което ми обърнахте. И също така, ако мога да дам една бърза обратна връзка, нещо, което със сигурност би ви помогнало, е една идея повече въпроси към ситуацията на клиента, защото колкото повече вие знаете, разбирате какъв е клиента и какъв му е живота и какво му трябва, толкова повече ви помага да стреляте право в целта. Добре, благодаря. Благодаря ви много за вниманието и за отделеното време. Благодаря ви, аз пожелавам всичко добро и ще ви изпратя оферта на автомобилът на Viber на този телефон. Супер, благодаря за вниманието и професионалното отношение. Хубав ден желая. Благодаря ви, аз всичко добро. Всичко добро. Продължаваме кампанията. След малко може да звънем точно на теб.